Венци Василев наберува над Пирин с 3-1. Венци, това е първа победа за календарната 2016 година. Как би се отразила тя върху психологическата ви настройка? Беше доста важен матч, особено това, че е първи матч. И мисля, че от тук нататък трябва само да надграждаме и да побеждаваме напред. Какво падение днес? Успя да откриеш резултата? На какво го даваш? Няма значение какво вкарва. Важното е, че отбора побеждава. Яхте след това не мая вкара страхотен гол и сега също. Важното е, че побеждаваме. Не е важно кой вкара. Победа се приближава, така да кажем, до върха. Утре предстои дерби между първа и втория, което може да отдалечи един от двата отбора. Къде виждаш ти Берое в края на класирането и всъщност за какво се борите? Да сме възможно високо. Ето може да вземем купата. Другото ще видим. Да гледаме другите отбори. Кое е по-важно за вас, купата или първенството? Не е най-благосклонни, макар че ЦСКА се намира в две групи. Трите отбора са добри отбора, така че който и да се падне, ние трябва да го отстраним. Това е. Все пак се падна с ЦСКА. Има, но просто това е. На терена сме професионалисти, излизаме и аз вече играя за Берое, така че там най-доброто от мен е за Берое. Си добър със Славия, после три поредни домакинства. Какъв трябва да бъде отбора на Берое, защото тези домакинства също се явяват половината от общото домакинство. Сезон, за да може да излезе точки. Да победим Славия, да скачаме този матч, защото съм сигурен, че ще е доста тежък матч. Като знам отбора на Славия, те направиха добра подготовка, смениха треньора, имат добър състав, така че първо да победим там и след това ще мислим за домакинствата. Добре.